Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Продължаваме нашия разговор с Достена Лаверн. Госпожо Лаверн, първата част умишлено не засегнах въпроса с левицата. Но от гледна точка моя, от София погледа, за мен най-впечатляваща кампания вероятно направи Жан-Люк Меланшон. Аз дори написах, че за неговия резултат е брилянтен и той заслужава да бъде поздравен, тъй като това е последния наистина народен трибун. А тук един герберски журналист се опита да ме изкара заплаха за обществото, защото Меланшон бил приятел на Чавес, харесал Фидел Кастро и едва ли не искал да установи комунизъм. Можете ли да ни кажете няколко думи за него и какво представляваше той като кандидат? Меланшон в много райони на Франция спечели първото място. Това също е много интересно да се знае. И в категорията 18-24 години той е на първо място. Това е изключителен резултат. Тоест, младите хора, които чувам и по репортажи, медийни, нали, вестниците по радиото, твърдят, че той ги е накарал да се върнат към политиката. Това е изключително, изключително важно, защото той говори на един език, който не е екстремистски. В никакъв случай не можем да говорим за екстремистко ляво. Но един реален език на човек, който е заинтересован от бъдещето на младите хора. И това излезе реално като резултат от изборите този път. Аз също смятам, че Меланшон направи изключително добро представяне. Освен това, той заговори за много интересни и важни реформи, които трябва да се случат, както в Европейския съюз, така и в банковата система за разделянето на депозитните и спекулативни авуари в банките и така нататък. Да. Неща, които са наистина на дневен ред, ако искаме по някакъв начин да бъдат запазени правата на хората, не само правата на роботите. Така че той излезе с една много реална лява програма, т.е. с нещо, което може да функционира. Това беше, сега няма да влизам в подробности, но той наистина предложи една лява програма, която реално може да бъде осъществена. И аз смятам, че и Амон, и Меланшон представиха много интересни наистина въпроси за бъдещето на Франция, с изключителен акцент върху екологията, нещо, което не беше засегнато в програмата нито на Макрон, нито на Фион. Да. Идеята, че това развитие, ля круасанс, нали, така, този прогрес на цифрите няма да може да бъде задържан в днешните условия, ще трябва да се търсят нови альтернативни методи и за социално, и за икономическо развитие. Така че и двамата кандидати на левицата бяха много интересни, с много наистина съществени предложения, както да кажем данъците върху машините, върху роботите, което може да изглежда, примерно, от програмата на ОМОН, нещо, което може да изглежда така много далечно за България, но всъщност е много реално, както казах и в първата част на интервюто, до десетина години 30% от работните повече, даже места, ще се вземат наистина от машини, от роботи, в такъв случай как ще издържаме пенсионната система, въобще цялата социална система и така. Т.е. трябва да се гледа към бъдещето. И всъщност интересното е това, че този кандидата Макрон, който излиза с лозунга на прогресист, всъщност един типичен кандидат на статуквото, който абсолютно отказва да погледне в развитието в бъдещето, до 20-тина години напред. Точно така. Казахте за Амон, това е кандидата на Социалистическата партия, който взе само 6%. Но на мен ми направи впечатление дали той не стана жертва на собствената си партия, тъй като Амон първо спечели изборите за кандидат на социалистите, напукня Манюел Валс и другите десни социалисти, а после собствената му партия подкрепи ли го достатъчно според вас? Не, официално собствената му партия не го подкрепи. Емануел Валс, който декларира след неговата загуба на предварителните избори, че по устав и въобще морално трябва да подкрепи кандидата, който социалистите са избрали за кандидат президент. Всъщност той се отметна от неговото обещание и официално заяви подкрепата си за Макрон. Франсуа Оланд направи подобно изявление няколко дни преди изборите, не съвсем в прав текст, но стана ясно и сега беше съвсем ясно, че той е подкрепил Макрон.
И в такъв смисъл тук вече ще имаме процеси на разцепване на партията, според мен, които най-вероятно могат да се случат даже и до парламентарните избори в Франция. Затова се говори открито. Че социалистическата партия ще се разпадне на лявото крило и тези либерално-пазарни социалисти ала Ваус, Оланд и така нататък. Да, между така наречените фрондисти, всъщност Амон е представител на тази на фронд, което значи на лицепници, които не подкрепиха закона на Макрон, да, които заявиха много пъти, нали, така опозицията си изстрял политиката на Амон. И социал-либералното крило, да кажем, което днес се явява Макрон. Дори много от аналитиците във Франция си задават въпроса дали оставката на Макрон като министър на икономиката ще може всъщност той да постави началото на движението си и да се кандидатира за президент. Не е предварително оговорено с ръководство на социалистите, което все по-открито заявява своята подкрепа към кандидата. Тъй като на мен от тук ми беше чудно едно нещо. Ако социалистите бяха оттеглили Амон или поне бяха подкрепили Меланшон, сега имаше всички шансове Меланшон да е кандидат номер едно, да излезе първи на втория тур. Но очевидно някой като че ли искал да спре автентичната левица в негово лице. Разбира се, това и математически може да се покаже. Нали, 6 плюс 20, прави 26, срещу 24 на Макрон, разбира се. Сега, Меланшон никога не е бил част от социалистическата партия. Може би не е било и толкова лесно да се направи тази маневра по този начин, но ако наистина лявото се възприемаше като нещо повече от политически апарат или нещо по-важно от, как да кажа, от просто овластяването на дадена личност, нормално би било тези две крила да се съединят и да се стигне една победа на лявото, но тук още не става дума за това. Ясно. Да. А каква ще е съдбата на лявото от тук нататък според вас? Меланшон ще успее ли да направи нещо с резултата, който постигна, да развие левицата по някакъв друг начин в друг коловоз? Много интересна е реакцията на Меланшон след първия тур. Той не даде ясно консиния, както се казва, препоръка към собствените избиратели да гласуват за синия или тия кандидат, като аргументира това с идеята, че той не може да диктува на собствените си избиратели, няма карта наш, нали, да може да направи подобно изявление. Но според мен това е и политически ход, защото всъщност някъде, в някои моменти, тези, които избират Меланшон, които избират Люпек, може да си се съединяват, въпреки че са изключително противопоставени един на друг като движение, но недоволството от финансовата система, от финансовия експерт и председател, се ставят в двете политически партии. Така че можем да мислим, че това е политически ход, не толкова за да се изяви подкрепа към Люпек, но да не се заяви в никакъв случай подкрепа към един кандидат на статуто, като е Макрон, и всъщност това би било така изтълкувано според мен доста зле от хората, които се подкрепят Меланшон. Заявка наистина за едно бъдещо политическо развитие на това леко крило. Да, да ви попитам още нещо. Какво се случи във Франция, госпожо Лаверн? 2012 година, като избираха Оланд, всички казваха, ето, левицата се връща, се добива със сили. Какво направи Оланд за тези 5 години, че срина социалистическата партия до такива нива? Какво се състоеше неговото голямо прегрешение към френския електорат? Вижте, много са сложни нещата. Ето, ще дам един паралелен пример с Тръмп. Тръмп, който беше за малко освиркан, нали, от Демократична Америка за това, че неговата кампания е подкрепена от Путин и така нататък, и който в един момент изпраща ракети в Сирия, нещо, което Обама не си позволи да направи. Защо? Защо се случва това? Случва се, защото един президент, дори през
президента на най-великата така в момента сила в военен, смисъл и в, дори финансово, не може да си позволи да прави каквото си иска и че фактически системата, така наречената система, е много по-силна от, него. Нещо подобно според мен се случи и с Оланд. Аз смятам, че той искрено така искаше да се бори с неговия пръв враг, финансовата олигархия, както той заяви 2012 година, но явно много бързо са му дали да разберат, че така просто няма да може да се случи. Да. Ще се върна на примера за Жан Пизани Фери, между другото, който е шеф на кампанията на Макрон, който в няколко от неговите стачи обяснява за прекрасния демократичен модел на финансирането на неговия think tank. Тоест, държавно плюс финансиране от 40-те най-големи френски предприятия. Как он се казва на френски, дали? Да. ЕДФ, Газ де Франс, електричество и така нататък и така нататък са частни компании. И всъщност става много, става ясно, че сме в, момента в една такава система на сливане на, държавна, на държавния апарат с изключителната мода на така наречен private public investments, публично частни инвестиции, нали? Една система, в която е много-много трудно вече политическия елемент да наделее над тази финансово-олигархична и банкова система, наистина, която седи зад всички тези кандидати. Точно с това ще да ви попитам. Ако трябва да вдигнем разговора на европейско ниво, тук представяха изборите във Франция като битка за Европа. Въпросът е обаче дали тази Европа, която спасяват, не е Европа именно на тази олигархична паяжина, която не дава възможност за никакво развитие. Аз се надявам на младите хора, за да започна отзад напред, т.е. винаги се завършва с оптимистичната нотка, да. Аз ще започна този път отзад напред. Аз все пак се надявам на младите хора, защото резултата на Мелашон, наистина, за който споменах преди малко, е много окуражаващ. Не съм сигурна, че в бъдеще ще успее да се задържи тази система така, каквато знаем в момента. Но за сега все още наистина Европа продължава да служи на всъщност на тези, които дават заеми на държавите. Това е в смисъл. И днеска пак един от интересните елементи, който може да се види, че облигациите на френския заем, нали, са се стабилизирали и вече окей, всичко е наред, защото много от кандидатите, включително Марин Ле Пен, Меланшон и други, искаха да поставят въпроса за френския дълг. Тоест, откъде на къде този дълг, който Франция непрекъснато, който другите политици използват, като кажем като Фион или пък Макрон, като претекст за стягането на коланите, всъщност този дълг откъде идва, защо идва така нататък и всъщност поставят под въпрос изплащането на дълга. Въпросът е тази система на дълговете да продължи да съществува, да продължи да поставя в така най-горния слой на елита на властта тази система на, банките, които дават, кредит, на кредит. Да. Така че не знам всъщност сега това, което по френските медии, Европа се надява, т.е. Европа, този европейски стаблишмент се надява на новия тандем Шулц Макрон. Това е бъдещето. Ужас. Европа, ужас. Новия тандем ще бъде Шулц Макрон, като идеята, разбира се, Макрон да бъде приет в социалистическия интернационал в ЕС. Шулц и Макрон, лицето на новото европейско ляво. Студена пот ме облива. Новото европейско ляво, не само. Въобще европейския мотор, нали, така нареченият френско-немски европейски мотор. Интересно е друго също, че въпреки спрягането на този, бином, на тази двойка, Меркел и нейният прекрасен министър на финансите Волфганг Шойбле, който гърците страшно много обичат, са заявили огромната си радост от избора във Франция и се заявяват като също възможни партньори на Емануел Макрон. Тоест, финансовият министър Шойбле е много-много щастлив от избора на Емануел Макрон.
Да, това само по себе си също е лош знак. Въпросът е, значи казвате, разчитаме на младите за някакво по-позитивно бъдеще, но ако бунтът на младите не успее, какво ни очаква? Очаква ни вътрешна евакуация. Така или иначе, трябва да се въоръжим с търпение. Аз смятам, че наистина човека, човеците в колективните им така, действия и в индивидуалното им живеене трябва да се насочат навътре и в една промяна, която трябва да се състои наистина и колективно, и индивидуално, но да не се разчита само на така, само на някой, който ще дойде и на политическата система, която ще дойде или ще ни оправи, или въобще нещо добро ще се случи. Това, което очакваме да се случи, няма да се случи до момента, в който не се случи на нивото на всеки един от нас. Тоест, давам пример съвсем така житейски от ежедневието, когато преподаваш или когато пишеш или когато каквото и да правиш, прави го по начина, по който би искал и така смяташ, че може да се прави, ако нещо вече се е променило. Тоест, сякаш нещо вече се е променило. Ако чакаме само да се промени отвънка, наистина смятам, че това няма да се случи и бъдещето няма да е по-добро от сегашното. Аз не ви попитах в първата част, но нека все пак да го направя. Да разбирам ли, че според вас Марин Люпен няма никакви шансове на втория тур да обърка сметките на политическите технолози и инженери? Никога не може да се твърди за нищо вече, особено в днешно време, че няма никакъв шанс. Не дай си Боже, ИДИЛ да реши, че ще се намеси в френските избори просто ей така, с желанието да стане, как да кажа, национален герой на френските избори. Нищо не може да бъде предвидено. В днешния свят, в който живеят, нещата могат да се променят за 24 часа, особено когато имаме фактор тероризъм или други подобни неща. Но ако нещата върват така, както са, много голям шанс наистина Макрон да спечели изборите. Той сега вече е критикуван за неговия така, за неговото изказване точно след победата му на първия тур, което беше изказване на победител. И поведението му след изборната нощ, отиването в ресторант, подобно както прави Съркозин след изборната от 2007 година. И въобще това държание, как да кажа, така леко арогантно, нали, веднага с жакът и леките сърбисници и т.н. да се празнуват победата, че не се харесва на публиката. Но това едва ли би могло да повлияе така, че да нещо не се случи наистина драстично, така че да отнеме победата. Благодаря ви много за този разговор. Аз също.